Акропола, който седи над агората, нали, тук сме представили Акропола на Атина, но може би знаете, че всеки един голям и уважаващ себе си гръцки полис, както и малките не уважаващи себе си, са имали своя Акропол, където са главните култови емблематични сгради за града, виждате Партенона и така нататък. Акрополис произлиза от думата полис, разбира се, което първоначално е означавала самата крепост, самата твърдина. Значи Тукидид казва, нали, атиняните наричат Акропола си полис. Нали, те като са казвали, хайде да ходим на полиса, са имали предвид да се качат горе на Акропола. Така че думата полис, преди да започне да значи град, е значила именно тая крепост по средата на града, където вероятно в едни по-размирни времена хората са се криели, когато долу имало нашествие. Нали, постепенно, когато полис е започнало да значи града, целият град, нали, това, което е най-отгоре на него, е започнало да се нарича Акрополис, което е от полис плюс думата акра. Акра по принцип означава височина. Височина, хълм и също и нос може да означава. Поне в старогръцкия може да означава нос. Не знам в съвременния език как е. Има, както може би знаете, има ужасно много крепости в Средиземноморието, които се казват, нали, като взем от тая гръцка дума, се казват Акра или Агра. Има такива пръснати навсякъде, има една такава крепост Агра, дори в Светите земи, която са основали кръстоносците. Или бяха превзели кръстоносците, тук да не се изложа. Но както и да е, значи думата Акра означава именно височина, хълм, но може да означава също така и нос, нещо, което се вдава вътре в морето. Защо? Защото на свой ред път думата Акра произлиза от прилагателното акрос, което означава такъв, който е издаден, такъв, който стърчи. За някъде сега, дали ще стърчи нагоре, както стърчи хълма спрямо равната земя, или ще стърчи като парче земя навътре в морето, нали, акрос означава и двете. Акрос означава и, примерно, таакра, тондактило, върховете на пръстите, въобще всичко, което е крайната част, крайчица на нещо. И също така, нали, акрос прилагателното означава краен. Нали, от тук има акротита, да речем, което означава крайност. Някакво от тук има и ужасно много места, на които се казват в Гърция акротири, да речем, т.е. възвишение. Нещо такова, мисля, че на Санторини имаше едно. Такова, както ако не се лъже и друга дисгърция има, нали, това е често срещано име.